Хей, спри! Искаш ли да видиш нещо вълнуващо? Тази година реших да направя елхата специална. Играчки направени точно от мен. Първо ще ти покажа този гирланд с снимки. Снимаш мама, тати, баба, дори кучето с фотоапаратчето на дозофеми. Принтираш снимките. Рисуваш на всеки по една коледна шапка. Правим по една дупчица. Закачаш ги на въженце. Тада! Гирланд от усмивки. Ето как може да превърнеш плочките Конетикс в играчки за елха. Рисуваш върху тях звездички, еленче или дядо Коледа. Добавяш им връщица и ги закачаш. А с комплектите ми Send Evil, My Creative Box, изрязвам звездички и снежинки от хартия и веднага става част от коледната украса. И накрая звездата на върха на елхата. Тя свети и е направена с новия комплект на Конетик. Обикновено я ползвам за нощна лампа, но до празник ще бъде корона на елха. Коледната украса е най-хубаво, когато я направиш сам. С усмивка, с въображение и малко помощ от уит.